Като скочиш си надолу с главата, може да извинят въжи, да се набереш При пинто вдигане. Да не стоиш при пинто вдигане нагоре надолу. Абе, то ще свършим време тук. Скажи, аз така дърпах това прави. Не, ти стои, просто ще полната за опора. Паскай си? Да. Малко си като спонът. Или напред как по-горе. И само вот и не прескачаш. Я кажа, Ало, добре сте. Ти скачаш така, си сгъваш веднага. Добре. Салто ли ще правиш последно? Последни секунди, Като скачаш, не, вариант е най-добре. С главата също трябва да тръгнеш и да си хванеш краката. Да, то правих в момента към Върти се, въртиш и като тръгнеш да са... То ще дърпиш и ти развъни краката. Васе! Ей, кажи като скачаш. Съм готов. По-гарен си мисля практикирам. Ай, с ръцете от засилка прави. Главата също. Главата е веднага тръгва надолу. За да повече шота. Добре. Краката, бе! Добре. Беше в добра позиция. Добре. Викам, влезе му крака вътре в въжета, ама не. Баска, гледай нагоре! Нагоре, гледай, нагоре! Пускайте сгоре, че! Ого, гайде, че. Къде баба, гоня, пускай! Добре са пускай. Я вземи този телефон. Баща, въжето и се дърпай! Зеленото въже и се издърпай! Зеленото въже и се дърпай, с крака! Ей, сега нагоре като дига! Дърпай! Краката надолу! Дай надолу краката, фащай ластика вече! Ластика фащай и дърпай нагоре! Краката надолу! Дай надолу краката още! Дърпай! Ей, това е стойката, бро! Сега... Пак си боли. Добре. Какво бери ти?
знаеш, тук се ците към моста се обблъскват. Вау, как е? Блъскай се. С крака на после стъпай да се обблъскват. Блъскай се. Тежи, знам. Кой? Кто малко?